Така, можем да започваме. Моля ви да се представите. Аз се казвам Валери Пърликов. Аз ръководя ателието, което е инициатор на този проект, заедно с доцента Спарухов. И на практика това, заради което сме се събрали, е опит да разискваме около един текстови материал, който ми се струва от всичко, което прегледах, най-подходящ на този етап, поне за тази фаза на обсъждане. Така, доцента Спарухов. Добре, ако ми разрешите, всъщност Валентин Спарухов се казва, доцент съм в философската катедра, за колегите от специалност актьорско майсторство. Позволете ми много накратко да изложа в един малко разпилян порядък, по-скоро емоционално, своите очаквания, своите нагласи към днешното събитие. И ако доцент Пърликов ми даде думата по-нататък, може би ще бъда малко по-аналитичен. Всъщност, първо, огромна е благодарността ми към него и към студентите от магистърска програма Философия и литература за това, че случват едно мое много отдавнащо очакване. То започна преди около 20 години, когато като още докторант обсъждахме логическите, тъй наречените непредзададени логически форми в текста на Жан Анои Бекет или Божията чест. После минаха някакви транзитни 15 на години, преди да дойде онова случайно засрещане между мен, Дарин Тенев и Светла Черпокова, вследствие на което се появи и магистърска програма Философия и литература. И част от замисъла на това начинание беше, ако можем на един по-късен етап да се опитаме да намерим приятели и партньори в лицето на колегите, които се занимават с експериментален театър в Пловдивския университет. Може би на 6-та-7-та година и това се случи благодарение най-вече на Валери и на доцент Пърликов и на неговия заразителен ентусиазъм. Това е. Благодаря още веднъж за възможността. Сега, може би, и другите млади колеги нека да се представят. И от тук нататък аз ще се държа прилично и когато ми бъде дадена думата за онова обещано по-аналитично изказване, ще се опитам да го направя. Благодаря още веднъж за възможността. Аз също моля младите колеги да се представят. Така, аз ще започна тогава. Аз съм Гергана Пенджурова от специалност от магистърска програма Философия и литература и много се радвам, че съм тук, че мога да обсъдя заедно този текст, който наистина много ми хареса. Моите интереси, така ако мога да ги обобщя, са повече към Кант, както сега ще се види по-нататък с обсъждането на текста, както и биоетика, философия на езика, на математиката. Така. Много благодаря. Колеги, включвайте се. Здравейте, аз опитах да пусна камерата, обаче нещо не успях, не знам защо. Явно не съм разрешил в началото на срещата, за което се извинявам. Аз съм Джени Ахмед, завършила съм българска филология. Също прочетох и беше доста интересно. Също и така емоционално бих казала. Не знам доколко ще мога да дам философска оценка, но ще дам най-доброто от себе си. Мисля, че и филологически може да се обсъдят някои неща, така че дано да стане добър разговор. Добре дошла сте.
Благодаря. Хайде, колеги. Здравейте, аз съм Атанас Нанев. От специалност философия съм. Да кажа и аз нещо за моите интереси. Повече ми допада религиозната философия. Харесва ми още и източната философия. Ще гледам да съм по-кратък. Както и други колеги, аз работя като учител. Преподавам от 8 до 12 клас на учениците. Този сценарий на мен лично много ми допадна, особено някои негови аспекти. Но дано да ви хареса моя анализ, който ще ви прочета, когато ми дойде времето, тъй като повече съм вкарал лична гледна точка, отколкото препратки към философия. Много ви благодаря. Имаме нужда от всяко мнение. Ще чакаме с нетърпение. Имаме още двама колеги. Бихте ли искали да се представите? Няма задължение за това, но е по-приятно, когато участваме в разговора, да знаем също кого сме. Благодаря ви. Дано ме чувате. Да. Аз съм Мария Георгиева. Завършила съм философия и сега уча философия и литература в магистърската програма. Интересите са ми по-скоро свързани с философия на психиатрията, психоанализа, подобни неща. Много ви благодаря. Момчил мисля, че остана. Ако той няма желание да се представи, не е проблем. Доцент Аспарухов, говорихме по принцип, че имате текст, с който бих могли да започнем, за да отворим дискусията и така или иначе след това да не го мислим. Ако има готовност за такова нещо, да го изчетете. Да, благодаря. Не съм бил разбран правилно. Един от колегите, Атанас Нанев, той предложи текст и той ще го направи, сигурен съм. Но така или иначе съм взел думата. Нека, ако ми разрешите сега да си позволя малко по-аналитичен език, който обаче не се отнася, не е прицелен към пукнатини на Оля Стоянова, се отнася до една много смътна, но в моите очи съзряваща и придобиваща все по-структурни, ясни, не са структури, но все пак има някакви ясни очертания между една ситуация в философията на границата между 19 и 20 век и една ситуация, която изглежда актуална и се обсъжда от може би няколко десетилетия във връзка с съвременния театър. Вземам повод от една статия, която доцент Пърликов ми изпрати на Николай Йорданов. Драмата. Какво имам предвид? Имам предвид това, че някъде в края на 19 и началото на 20 век са се пропукали едни, нека да ги нарека, гранитни идеализации, поне в философията това е така, идеализации, които вървят с нейното систематично раждане, свързани с Платон, до някъде с Аристотел също така. Идеализациите за това, че времето, след малко ще кажа как точно го разбирам, времето следва да бъде изтласкано от философския интерес. Или до толкова, доколкото то присъства вътре в философското начинание,
то стои в своя модус на вечност. Така че началото на 20-то столетие се заражда ситуация, която може да бъде описана по много и различни начини, но все пак аз трябва да избера език, трябва да си харесам лексика, с която да го направя. И предпочитам това да е езика на феноменологията, на нейните класически, до някъде отклоняващи се малко диви феноменологически разклонения. Имам предвид тази свързаност класическо-некласическо, която формира двойката Хусерл-Хайдегер. С раждането на феноменологията се случва и поставянето на въпроса за смисъла на човешкото битие, който въпрос се пояснява и изяснява посредством така нареченото разкриване на структурата на екзистенцията. По-скоро ученикът, т.е. Хайдегер, е онзи, който ще заяви на слиса на Европа, че има такова нещо, има такъв феномен, феноменът на екзистенциалите, казва той, който трябва да бъде различен от това, което цялата дълга философска традиция, започвайки с Платон и Аристотел, нарича категории и категориално мислене. Екзистенциалите, настоява Хайдегер, следва да бъдат отнасени единствено към човека, те трябва да бъдат обвързани с човека, докато категориите, онзи прочут категориален списък, който ни предлага Аристотел в неговия едноименен трактат, следва да бъдат отнасени към онова, което съществува извън човек. Към онова, което най-общо казано западната метафизика мисли като субстанция, качество, мисли през качество, количество, място, време, действие, страдание и така нататък до 10. Тъй, че изтласкването на метафизическото, на това тежко, гранитно, както го нарекох, метафизическо наследство, пропукването на това метафизическо наследство, благодарение на въвеждането на проблематиката на времето и обвързването на проблематиката на времето, разгръщането на проблематиката на времето в контекста на така наречената от Хайдегер битие и време екзистенциална аналитика, ми се струва ключово важно. Още съм далече от аналогията с театъра. Надявам се да имате малко търпение. Много интересно, благодаря ти. Продължавай смело. Да, значи, след като Хайдегер в битие и време ни учи чрез своята екзистенциална аналитика, която има тричленна структура, ни учи, че ние не можем да отмахнем, да избягаме от това, че в нашата всекидневна фактическа даденост, в нашето всекидневно фактическо бъдене, биване, ние сме битие в света. Тоест, ние не сме нещо, някаква субстанция, човекът, не е нещо, което стои противопоставен на света, нещо, което стои различно, отделно от света и се опитва да опознае този свят, хвърляйки мостове между себе си и него, нещо, на което това е модификация, която ще дойде с ранната модерност, ще дойде с Декарт и разгръщането на модерния проект, модерния философски проект. Първият солиден компонент от екзистенциалната аналитика е приемането на това, че ние сме изначално свързани със света, а не сме отделени от него. На второ място, бидейки обвързани, интимно свързани със света,
ние следва да мислим за себе си като за исторични същества. И на следващо място, т.е. какво значи историчност? В случая допускането на историчността е един тежък разлом тогава, когато го отнасяме към класическото платонико-аристотелианско допускане за вечността. Науката, в това число и философията, се е стремяла да изследва, да търси основанията на тъй наречените вечни истини. Когато се появява феноменологията в нейната сдвоена класико-некласическа двойка Хусерл-Хайдегер, това платонико-аристотелианско изискване за приоритета на вечността над времето бавно и полека отстъпва. Налага се, то не просто отстъпва, то се преобръща. Когато ние гледаме на човекът като на битие в света, което може да бъде интерпретирано от към неговата историчност, това всъщност значи доминация на компонента на времето, на полюса на времето, на модуса на времето над идеализацията за вечност, за вечни истини, за нещо устойчиво, твърдо, непроменящо се, статуарно и така нататък. С откритието на историчността на следващо място се оказва, че всъщност феноменолозите, най-вече Хайдегер, открива платформа, открива възможност да мисли човешкото битие, т.е. да прехвърли човешкото битие към феномена на времето и времето да се схваща като хоризонт на самото битие. Значи, свързването на битие с време, каквото е и заглавието на, може би, най-важната философска книга на 20 век, всъщност изисква, ще го повторя още веднъж, преосмислене на цялата традиция на метафизиката, доколкото от нейното раждане, от античността до наши дни, метафизиката е търсила да определи битието като нещо, което е надвремево, свръхвремево, вечно, пребиваващо, траещо и така нататък. Но тъй като самата идея за нещо надвремево вече предполага някакво разбиране за време, някакво хрумване, някаква идея за време, то трябва да преосмислим миналото на онтологията, така че да можем през това преосмислене да формулираме една нова гледна точка. Хайдегер ще нарече това преосмислене и формулирането на тази нова гледна точка деструкция. Деструкцията, това студентите мисля, че го знаят много добре, изобщо не значи някаква негация, някакво голо отрицание на миналото. Напротив, Хайдегер ни учи, че това всъщност означава активиране на неговия смислов потенциал. Ние следва да се върнем назад в миналото на философията и да видим кои смислови философски потенциали са били загърбени, така че в крайна сметка да се окаже доминантна тази дълга метафизическа традиция. И на последно място, говорейки за философските пукнатини от края на 19 и началото на 20 век, на последно място трябва да спомена и това, че в всекидневния опит на индивида, на човека, светът обичайно се явява непосредствено или като пречка, или като средство.
Това ще даде на Хайдегер основанието да заяви, че светът не е първично наличен, а поначало той е подръчен. Нещата се дават на човека винаги в някаква ситуация, винаги в рамките на някаква, при това, забележете, практическа ситуация. Нещата винаги насочват към нещо извън себе си, към някаква предварително поставена цел. Сега, ако си послужа с, надявам се да ми простите, с разни театрални клишета, които вероятно водят началото си от Чехов, нещата, съществуващите, винаги се схващат като подръчности, а не като наличности. Така би следвало да се мислят, ако правилно разбираме Хайдегер. Тоест, ако има пушка на сцената, то не нейната наличност, а нейната за каква цел тя ни служи, се оказва философски интересна. Тоест, пушката, която гърми, брадвата, която отсича, така мислени нещата от света, мислени като подръчности, като нещо, с което ние си служим, така мислени нещата от света, всъщност се явяват, ни се явяват в тяхната най-интимна, най-първична откритост. Светът ни се открива чрез зависимостта на нещата от целите на човека. И в този смисъл, като приема съществуващото за налично и го представя като някакъв предмет на безинтересно, незаинтересовано разглеждане, традиционната метафизика прескача света, прескача феномена на света. Не се интересува от феномена на света, предпочита да го заобиколи, да го трансцендира, да го надмогне. И в този смисъл европейската метафизика, дългата и традиция от Платон до Ницше, дългата и традиция е постулирала този приоритет на съзерцателното, на теоретичното отношение към съществуващото, вместо на практически заинтересованото отношение към съществуващото. Голямата промяна, която феноменологията извършва, ние обикновено студентите така ги облъчваме с тия наши клишета. Те не са клишета, звучат им вероятно като заклинания, но става дума за така наречения праксиологически обрат. В философията, в частност в логиката, в логическите изследвания, там където аз вече споделих, че съм опитал да го търся. Така че онова, с което завършвам, онази част от изказването ми, което се отнася до философията, е, че метафизиката жертва непосредствеността на ситуационно обвързаното и как да го нарека, и исторически детерминираното действие в името на надвремевите истини на теорията. Нека да запомним това, че в философията и нейната дълга, повече от 2000-летия традиция, има една голяма жертва, която е до голяма степен как да кажа, реабилитирана, и това е жертвата на ситуационното, на исторически детерминираното, на практическото действие. Това са жертвали онези, които са задали пътя, метафизическия път пред философията за повече от 2000 летия, както казвам.
И сега позволете ми да се обърна към модерния театър. В статията, за която споменах, любезно изпратена ми от доцент Пърликов, става дума за това, че основната отличителна характеристика на постдраматичния спектакъл е перформативността. Този белег няма как да бъде намерен, няма как да бъде открит. Индикатор за перформативност не може да бъде открит тогава, когато ние се опитваме да четем само и да интерпретираме текст, готов текст. Дотолкова, доколкото той винаги се опира върху, нека да ги нарека така, класически, а и автора ги нарича с тази Аристотелова думичка категории. Те не са философските категории. В театъра категориалният език е по-широк, по-различен от философския. Но все пак думи като действие, конфликт или пък диалог, споменати от автора, имат този солиден, монолитен характер, който текстът като текст съхранява, запазва, и този тип категории по никакъв начин не могат да се обвържат с индикатора перформативност. Така, другото, което ми се струва интересно. Несъмнено е, че когато се говори за театър, за драма, има трансфер между него и текст. Текстът, разбира се, няма как да бъде повече, няма как да се схваща като нещо повече, освен като материалната съставка на, така да се каже, на сценичната магия. Текстът не може да доминира над магията на сцената. Затова в този смисъл той винаги си остава съдържателния компонент, материала там. Въпреки това обаче, въпреки неговата материална индексичност, ако ми позволите това странно сдвояване, все пак текстът предполага тогава, когато той се изговаря от актьора, предполага човешко преживяване. Текстът се ражда, не е задължително да е пред публика, може да е в режим на работа, в режим на репетиция, но текстът оживява като човешко преживяване. Той се случва като вид жизнена събитийност. И тази му способност, бидейки материал, обаче не просто мъртъв материал, а такъв, който е способен да оживее в жизнена събитийност чрез актьора, чрез актьорите, това всъщност, вероятно, тук не съм сигурен, че не изказвам нещо посредствено, но това е в основата на театралната практика, на онова, което театралите работят. Така че и с това приключвам. На мен ми се струва изключително важно тогава, когато мислим за театъра днеска, за късномодерния, постмодерния, както и да го наричаме театър, че ние трябва да удържаме сдвояването на, както казва автор на текста драмата, на два равностойни феномена. На драмата и на представлението. Тук обаче аз ще си позволя да го разширя. Двата равностойни феномена, цитирам, са драмата и представлението, от които
от които театърът е съставен. Обаче, както позволявам си в философията, ние започваме, това са първите ни уроци, вероятно нашите студенти знаят, че има разлика между философия и философстване. Нещо, което е утаено в рамките на традиция или традиции, нещо, което е твърдо установено, непроменящо се константно, и нещо, което е живо, флексибилно, динамично, изменящо се. Когато мислим върху театъра и театралността, ние трябва да удържаме тази двустранна компонента, а именно компонента на драмата, на драматизма, който така или иначе е интегриран като материал най-вече в текста, но трябва да удържаме и елемента на действието, на перформативността. При това не е задължително действието да се случва и да бъде мислено винаги образцово като действие по време на представление пред публика и така нататък. Аз съм сигурен, и тук Валери вероятно ще каже повече, ако това изобщо му е интересно. Аз съм сигурен, че понякога, тогава, когато театралът работи, той не е задължително. Театралният труд не би следвало да се мисли само като труда на сцената, като работа на сцената пред публиката. Театралният труд е много често в онези хомологични вътрешни монолози на актьорите, тогава, когато те репетират сами със себе си и сами те оркестрират цялата театрална постановка. Театралният труд би следвало да се мисли и в онези не толкова самотни, вече съвместни репетиционни събития, и вероятно тогава в рамките на тази работа, в рамките на вършенето на тази работа, актьорите постигат съвършенство, което по много причини може и да остане непостижимо тогава, когато пиесата следва да се изиграе пред публика. Струва ми се, че до някъде, надявам се да не съм ви отекчил и прекалил, но тук мисля да изкажа благодарности за това, че изтърпяхте това, което ви казах, и да препратя към Валери или към младите колеги. Така че благодаря. От своя име много благодаря. Няколко находки имаше в това експозе. От една страна проблематиката на времето. Това е изключително типично за изкуствата, които се развиват във времето. И това, че се проблематизира изобщо какво време е, защо такова точно е, до каква степен сме завадени в него и до каква степен като търсачи намираме го. Значи всичко това е изключително любопитно за изследване. От друга страна, драмата, уширяването и извън спецификата на текстовото тяло и превръщането й в механизъм за произвеждане на действието, сценичното действие, акцента върху това, което се случва на сцената, от гледна точка на този, който е извън нея, свидетелстващия, и това, което се случва между свидетелстващия и случващото си на сцената, отново динамизиране на времена, много, много любопитна територия. Предлагам, преди да влезем в свободен разговор, колегите, които имат вече готови неща и им се иска да ги въведат, за да не предизвикаме разрушаването им, да им позволим да ги изчитат, за да можем след това да отворим дискусионно и свободно разговора. В противен случай може да стане така, че тяхната теза да се измести и да стане непригодима за изговаряне. Имате ли нещо против хората, които са подготвили някакъв материал и искат да го изчитат в момента, да го направят преди да влезем в дискусия?
Свободна територия, ние в момента разговаряме, аз не го менторствам, не знам какво ще се случва от тук насетне. Затова е предложение. Ако някой има готовност и желание, моля да дава знак и да се включва. Така, от това, което чух, запомних, че Атанас има експозе. Ще опитваш ли? Да, аз имам. Гергана знам, че също има. Ако тя иска да е първа, тъй като тя е направила връзка вече с някой философ, да започне. Ако иска, аз нямам проблеми. Моля, сдобрете се и давайте смело. Ами за мен няма значение дали аз или Атанас, така че... Добре, Гери, заповядай. Гери, заповядай. Ти, Наско, вероятно, кавалерското му чувство го задължава, така че заповядай. Добре, така аз съм се опитала, нали, да направя някакъв анализ. Не знам до каква степен после би бил част, нали, така, от общата дискусия. Така, започвам. Сама по себе си театралната постановка Пукнатини съдържа множество философски проблеми, част от които аз откроих като еманципация на жените, човешките права, трудовите условия и по-справедливото заплащане на работниците, но също така правата на затворниците, домашното насилие. Като тук, нали, бих могла да се спра и на Маркс, и на Хана Аренд в човешката ситуация, но съм избрала така малко по-различен фокус на анализа си. Всеки един от персонажите, Вяра, Мила, Ана и Радост, са изключително интересни и всяка от тях има своята история, подтигната от непоносимостта на състоянието, в което се е намирала. Дали заради липсата на бунт срещу несправедливите трудови условия, дали заради нарцистичното поведение на един съпруг, опекун, дали заради хора, които са насилници и не заслужават да продължават да живеят своя живот, или пък заради това, че са били на път да изгубят най-ценното си, своето дете, в случая с Радост. Текстът съдържа много философски потенциал, както каза, включително работа с понятия като революция, бунт и стачка, които са използвани почти като синоними, без да бъде откроена различната сила, която всяко понятие носи, нали, в крайна сметка. И въпреки тези множество теми, които биха могли да бъдат обсъдени, аз съм се спряла на случая с Мила, защото може би нейният случай най-много ме е докоснал. И нейното самопричинено на непълнолетие, следвайки Кант и неговия текст отговор на въпроса, що е просвещение. Така и съм се водила така сравнително по самия текст на постановката, като съм си вадила някои цитати, както и от Кант. Така, Мила е примирена със своята работа, да шие знаменали, каквото им дадат там да правят, но тази работа всъщност си осигурява прекалено много време за размисъл, в което да осмисли това, което се е случило и това, което всъщност е направила. Нейната история е така доста тъжна. Тя е била жертва на насилие в училище, никой не е помогнал, всеки си е затварял очите и просто е гледал отстрани ставащото. Никой не се е опитал да спре насилниците, като по този начин всъщност и тези хора са станали съучастници на насилниците, включително самите родители на Мила, които също не са предприели нищо. И тя казва: не знам защо, такава съм, жертва. Децата усещат това, като кучетата са, надушват страха ти още на клетъчно ниво. Усещат нещо във въздуха. Сигурно подушват страха ти и веднага разбират, че си по-различен от другите, по-слаб и нямат милост. И в някакъв смисъл тук е на лице, може би, и Дарвиновия принцип за подбор. Най-силните оцеляват и най-приспособимите,
на най-адаптивните. Тя просто е била, нали, удобна жертва и предупреждава всъщност, че децата наистина могат да бъдат опасни и никак не са невинни. Това изобщо не е само игра. Те могат да бъдат изключително жестоки и безмилостни към онези, показали слабост. И тя разказва това с чудесен пример, който дава с птиците. Те нямат нищо против ранената птица, но когато тя стане уязвима, нищо не може да ги спре. Кълват я до смърт, защото е станала уязвима и я убиват. Това знам аз. Така. Свикнала все пак с насилието още от дете, тя пренася това чувство и по-нататък в брака си, когато кротко ще приеме и отношението на мъжа до нея. Казва също: чудех се на нещо друго. Не разбирах как става така, че никой никога нищо не вижда. Защо никой не забелязваше, че ме бият? Къде гледаха учителите? Къде бяха родителите ми? Защо никой нищо не виждаше? Защо никой не виждаше, че това е несправедливо? Понякога просто не искаш да видиш, не искаш да прогледнеш и да срещнеш, нали, това, което реално се случва. По-лесно е да не виждаш, защото това иначе би те съсипало, както и примерно Едип не желая да види истината, защото тя именно ще доведе до трагедията. Не, мила, пак, нали, цитирам, не е толкова трудно да се види. Трябва само да гледате. Всичко се вижда. Просто гледайте и ще видите какво се случва. Веднага стават ясни детските игри. И макар и просто деца, нейното чувство за малоценност ще доведе до това Мила на 25 години вече все още да вижда вината в себе си, сякаш тя е предизвикала тези деца и просто се е преструвала и самата тя, че е част от тази безмилостна игра. Тя е просто изключително потисната. Самата тя е работила като учителка и е виждала всичко, което се случва с тях и е придобила тази чувствителност. Нещо, което нейните колеги пък не са успели да видят. Може би защото не са го преживели. По-нататък образът се разкрива, нали, в отношенията и с нейния съпруг, който е бил красив, всички са го харесвали и тя е знаела или си е мислила, че всъщност не го заслужава. Дори майка го е твърдяла и тук отново виждаме това потискане на всякакво ниво. Как тя е свикнала с насилието и дори не е била сигурна, че е права в ситуацията, когато той е започнал да упражнява насилие върху нея. И тя си казва: ами ако той все пак имаше право, той беше по-голям, по-умен, всички го харесваха, имаше много приятели и всички ми казаха, че съм късметлийка. Тя все пак продължава да изпитва съмнението и несигурността в себе си. И един така наистина много силен момент за мене, когато тя разказва: бяхме заедно от 2 години, когато си дадох сметка, че той се е превърнал в целия ми свят. Той ми казваше какво да правя, той ми препоръчваше книги, казваше ми кой е добър и кой е лош, казваше ми дори за кого да гласувам, как да готвя, как да говоря, как да се усмихвам и как да уча децата. Знаеше толкова много и не се уморявах да го слушам. Да, грижеше се за мен и аз постепенно се върнах отново в детството. И тук се личи тази липса на независимост и едно дори бих казала нещо като сурогатно живеене, едно прикрепено коекзистиране към някой друг, каквото и детето има. То не е самостоятелно, живее е благодарение и чрез грижите на другите, защото само не би оцеляло. Тя се е чувствала добре, защитена от своя мъж, не е имала никакви отговорности, защото и сама казва, че не е била способна да се справи с тях. Просто трябваше да го слушам и всичко щеше да бъде наред. Нямах и никакви права. Бях му дала цялата отговорност за живота си и в един момент си я поисках отново. Мънинко от нея, сам парче.
не можех цял живот да остана в детството, нали? Колкото и да е хубаво. И тогава всичко отново се преобръща за нея и насилието започва. Пък той като извън образ от нея всъщност е получил и награда за учител, децата са го обичали, разбирали се всички с него. И вечно така кулминационният момент в техните отношения е когато една вечер той изхвърля дрехите й през балкона, сякаш всъщност изхвърля и нея самата. Тогава тя предприема, убива го, не издържа повече и ето къде е пукнатината, взривът. Защото аз се чудих и докато четях защо и самото заглавие на текста, защо е пукнатини. И то има множество пукнатини при всяка една, всъщност, при всеки един от образите има множество такива. Не го бях планирала, казва. Не смятах, че съм способна. Не мислех, че ще събера смелост. Просто до мен стоеше кухненския нож и аз не издържах. Тя съжалява, че не е имала смелостта просто да си тръгне от него и тогава всичко би било различно и тя не би била тук сред другите провинени. И така вече малко повече ще се съсредоточа върху Кант и къде виждам връзката между пиесата и Кант и отговор на въпроса, що е просвещение. За мен Мила също така сама е причинила своето непълнолетие до някъде. Сама се е потискала и огнетявала, не се е борила срещу това да поеме отговорността за собствения си живот в ръцете и да поеме по друг път сама. Кант казва следното. Самопричинено е това непълнолетие, когато причината му не лежи в недостиг на разсъдък, а в липсата на решителност и смелост да се ползваш от него без ръководството на други го. Имай смелост да си служиш със собствения си разсъдък. И тази смелост е липсвала на Мила до момента, в който тя не извършва убийството срещу мъжа си, за да се освободи в крайна сметка веднъж и завинаги от своя опекун, човекът, който я е потискал. Както казва Кант, то непълнолетието си е и удобно в крайна сметка за човека. По-лесно е друг да поеме отговорността и да те ръководи, да ти казва какво да правиш, отколкото сам да се справиш в крайна сметка. Кант твърди, че тази стъпка, особено за женския пол, освен че си е тежка, се смята и за твърде опасна. Опекуните, тези хора, които смятат, че имат правото да подчинят другите на своята воля, са поели този контрол на другите и грижливо се стараят подчинените им да не излязат, както каза, извън проходилката, в която са ги напъхали. Те показват потенциалната опасност за своите жертви, която всъщност не е чак толкова голяма. Просто те трябва да се научат да ходят сами, без чужда помощ и помощни колела. Тази метафора с проходилката на Кант за мен е много силна и демонстрира състоянието, в което е изпаднала и Мила. Тя е станала просто естествена среда за нея. Непълнолетността, дори да е мила, човек просто става неспособен да си служи със собствения разсъдък, тъй като никога не са го и оставили да го прави. Гласът на жертвата Мила е наистина, може би, глас в пустиня. Един напразен зов за помощ, ала никой не се отзовава. Никой не вижда тормозът, който е бил осъществен върху нея от децата, от съпруга им. Сякаш тя го заслужава и такава е съдбата им, просто да го понесе. И макар и не чут, нейният глас, обединен с другите, този глас може да бъде чут и разбран, да не бъде като просто едно ехо от нищото. Така и в края Вяра, Мила, Ана и Радост се вдигат на бунт срещу несправедливостите, на които са подложени. Това, което на мен ми се откроява, може би като някакво послание, е понятието awareness.
понятие, чието пълен смисъл може би трудно се предава на български, но може би като да бъдеш наясно с нещо, да си запознат с него. Важно е именно това, да не си затваряш очите пред ставащото, да не бъдеш пасивен, защото по този начин всъщност ставаш съучастник на онзи причиняващ страдания на другия. Да се замислим, може би, че и ние може да не сме излезли от нашето непълнолетие и да помислим какво можем да направим, за да намерим изхода от него. 4 изградени женски образа са също човешки същества, сгрешили, носещи своите последствия от това, но все пак имат права, макар и да излежават своите присъди. И затова ми харесва и посланието на постановката. Нека да се борим за правата си, защото само така можем да променим по някакъв начин на случващото се с нас и можем да живеем в един, може би, по-справедлив свят. И с това ще завършам. Много благодаря. Отбелязвам за себе си нюансите, не само понятийни на протест, революция, бунт. Може би по-нататък ще успеем да се доберем до някакво тяхно разграничение в изричност, но за момента това на мен ми остава като знаково. Ако нямате нищо против, да продължим нататък. Да. Значи моят анализ, като ви казах, е повече едно като лично мнение, но все пак съм включил тук и така да се каже една ценностна гледна точка. Самия сценарий, както е представен, нали, с всички преживявания, през които минават героините, показва човешката слабост, човешката крайност. Онова страдание, което присъства в човешкия живот и което е неизбежно. И тук, тъй като го казвам малко по-свободно, затова така правя. И това страдание, тъй като е... Момент да се... Добре, знаете ли, по-направо ще почна да го чета, защото така свободно не мога. В сценария се засяга проблемът за свободната воля на човека и смисълът на неговия избор. Начинът, по който са постъпили героините, изразява собственото им преживяване и показва ясно различията помежду им. Забелязва се индивидуализмът, който е присъщ на сценария. Има намесен феминизъм или по-скоро се намеква за него. Тъй като тук все са жени героините и се представят съответните проблеми за пола им. Затова предполагам, че има намесен феминизъм. Добре. Извършили са престъпления, но са представени в собственото им преживяване. Това води до идеята или за уневиняване, или за представянето на техните действия като някаква неизбежност. Тоест, просто може да се е случило това нещо. Точно това, което исках да кажа в началото е, че страданието, нали, което е характерно за човешкия живот, тук минава през тяхната собствена гледна точка и съответно през типичната за човека крайност, нали, като ограничено същество, което гледа да опази през целия си живот своя собствен аз. Но има един друг аспект на човешката крайност, който е свързан с нашата разумна природа и той се състои в това, че щом сме разумни същества, ние изграждаме някакви определени представи за света и за себе си включително. Тоест въпросът тук е какъв е този аз, който те се опитват да опазят. Дали този аз, който са те в действителност, т.е. техния истински аз, тук вече минавам в религиозната сфера, или онзи аз, който те са изградили по време на своя живот, чрез техните по-така повърхностни преживявания и нещата, към които са се привързали. Тъй като привързаността обикновено се привързваме към временните неща.
онези, които сме свикнали да ги идеализираме, нали, като вечни, те, тъй като са чужди на нашия пряк опит в живота, те някак си избягват тази наша способност да се превързваме. Тоест, онова, което ни е най-близко, ни е най-лесно да го възприемем. И именно в този смисъл искам да го кажа това, че когато се превързва човек към временното, той няма стабилна основа, върху която да стъпи, върху която да прави изборите в своя живот и съответно отново от религиозна гледна точка той не би постъпил правилно, т.е. той постъпва егоистично. Добре, да продължа тук по текста. Значи, тази идея за уневиняването или представянето на техните действия като неизбежност се вижда в края, където, нали, на самия сценарий, където се повтаря идеята за правата, което те имат и искат. Правото за справедливост е основно застъпено. Тук сценарият представя тяхното разбиране, личното разбиране за справедливостта. Въпросът е, те ли определят какво е справедливост и по какви критерии? Ето тук на това, за което ви говорех. Не истинския аз, а самата представа за аза. Т.е. представата за справедливост. Онази, която е единствено от гледната точка на тяхната собствена интенция, а не нещо, което да бъде по-универсално, по-всеобщо. Така, въпросът е, да, това го казах, свободно ли трябва справедливостта да се конструира или се налага да се търси някаква универсална представа за нея? Четирите жени са жертви на някакви негативни и неприятни обстоятелства. Всяка е жертва на някаква форма на несправедливост. Всяка е избрала определен начин за възстановяване на баланса в техния живот, за който в сценария пише, че няма такъв, но все пак трябва да продължат да се борят за неговото постигане. Защо няма баланс? Намесени са най-различни интереси. Всичко е, нали, тъй като има най-различни хора с техните интереси, с техните индивидуалности и съответно стремежи, всичко е смесено и за това не може да се изгради цялостна и точна картина на ситуацията, за да се определи по-добрия начин на действие и реакция спрямо възникналата несправедливост. Проблемът е обаче, че това е тяхно решение, тяхно действие. Те се оправдават с неизбежността на ситуацията. Това за Жан-Пол Сартър не е оправдание, а безотговорност. Не може човек да се оправдава с такива неща. Човек сам избира дори онова, което нарича неизбежно. Защо го избира е вече друг въпрос, който засяга собствените му разбирания. Тоест, неизбежности няма, защото ние ги избираме като такива. Тук се сещам горе-долу за един негов цитат, където той казва, че избирайки себе си, ние избираме и другите хора. Добре, християнството дава малко по-различна гледна точка. То добавя към този избор и човешката слабост. Ние не сме толкова всесилни, че да избираме винаги най-правилното и най-доброто. Затова се поддаваме и на греха. Ние сме немощни. Правим грешни избори, защото не сме знаели някои неща на момента. Не сме ги осъзнавали. Аз ли избирам какво да знам и какво да не знам, след като не знам какво не знам? По отношение на сценария, това достатъчно оправдание ли е жените да търсят справедливост? От какво и за какво да я търсят? Да, имат оправдание. Те самите са жертва. Остава неясно дали са постъпили правилно с тези престъпления и има ли смисъл да търсят несправедливост след това, след като наказанието им е вече форма на справедливост. Нали, тук в момента не ги обвинявам, нали, но в тази дълбочина на мотива за тяхната постъпка, нали, не ги оправдавам. Това ми е основната идея. И последно 3 месечи неща, да. Значи други препратки към философията в сцена 6, където Вяра говори за връзката между знамената, които тя шие, и националните празници, може да се каже следното, че тя е разбрала кои са националните празници на съответните страни, за които шие флаговете, без да й се налага да пътува до тях. Тоест, работата по знамената дава косвено информация. Това напомня за предимствата на теорията, която може да даде знание на човек, без да се налага практически да го изпитва. Още по-нататък,
Аристотел е поддържал идеята на Платон, че поезията е мимезис, т.е. копиране, подражание на реалността, но добавя и това, че има своите предимства, а те са да покажат чрез повтаряне на действия, събития, реакции и така нататък на наблюдаващите хора, нали, или пък четящите някакво произведение, какво би се случило в определена ситуация, без на тях самите да им се налага да я преживяват в своя живот. Тоест, това е един лесен начин, по който да се предаде някаква информация. Сцена 9, там можем да видим в нея баналността на злото, както Хана Аренд го е разбирала. Значи, тази философка стига до идеята за баналността на злото, като наблюдава процеса срещу Айхман, нали, онзи, който измисля Холокоста, и го вижда не като предполагаемия злодей и чисто зло, нали, какъвто е описван, а като обикновен човек на съд, който гледа да се защити. Тази обикновеност и нормалност се забелязва и в тази сцена, където всички са казвали на Мила каква късметлийка е, че е намерила такъв умен и добър мъж. В крайна сметка това не пречи той да я наранява физически, дори психически, нали, като и отнема отговорността, т.е. свободата. И последното, в сцена 13, там забелязваме абсурдизма. Четирите жени се изреждат да обясняват как искат да търсят справедливост и имат право на това, без значение, че балансът и сигурността никога не могат да бъдат открити в пълнота. Страданията са неизбежни и постоянни, но тяхната неизбежност с нищо не би могла да накара човек да се откаже от желанията си. Неизбежни са и изборите, които правим, а те са символ на живот, който въпреки трудностите продължава напред. Това ми е изказването. Много благодаря за гледната точка. Няколко отново важни момента се открояват. Не знам дали ви прави впечатление, на мен е много остро постоянното пренаричане на материала. Значи, от една страна това представление при Гергана, при Атанас имаше сценарий, като литературен жанр това си остава пиеса, но тази мимикрия понятийна също е изключително симптоматична и тя е по отношение симптоматична на това, което доцент Аспарухов изговори в началото, за някак блуждаенето на съвременния театър и търсенето му на нова дефиниция за себе си. Дали има още някой, който има готов материал и му си иска да го изчете, или вече можем да минем към споделяне? Аз имам няколко думи да кажа. Първо ще започна общо за текста, някои философски проблеми, които съм разграничила, и накрая ще се спра до един конкретен момент, който ще опитам да анализирам. Най-общо, още в началото на сцените се виждат един главен философски проблем за мен, а именно смисъла на живота. Смисъла на живота обаче в контекста на философската традиция, а именно как точно човекът или индивидът възприема собственият си живот. Какво всъщност ще рече животът е абсолютен провал в сцена 2, както се казва. Тоест тук имаме едно разграничение между животът извън затвора и животът в затвора. Проблемът за мисленето е следващият. Времето, в което се прекарват в затвора, променя до някъде мислите на героините. Казва се мислене за самото мислене, че се отдава прекалено голямо време за мислене на неща, които им се случват такива повърхностни, като шиенето на знамената. Казва се също, имам прекалено много време да мисля. Тоест, мисленето като нещо, което трябва да се връщаме отново и отново.
Нали, мисленето бива възприето като едно чисто когнитивно ниво, мисленето и чрез опита на всяка една от жените. Наблюдава се в сцена 3 проблемът за самия себе си. Тук може да се каже до някъде екзистенциални проблеми се наблюдават, смисъл на човешкото съществуване, поемането на отговорност за собствените избори в живота. Те се признават за жертва в сцена 3. Също така проблемът за заблудата. Трябва отново да има един емпирични доказателства за всичко, което може или не може да сме сигурни, което се чува и което се вижда. Тук става въпрос за сцената с намесата на децата. Проблемът за човека най-общо как той реално е или е идеално. Тоест реалността, в която те живеят и идеалната им роля, която са заемали извън затвора. Въвежда се един въпрос, кои са жертвите и кои са насилниците. Казва се също, че няма среден път, трябва да се избере. Тоест, тук отново проблема за човека. Човекът е просто човек. Тук ще цитирам Паскал. Човекът е човек, нито ангел, нито звяр, а просто човек. Тоест, поведението е ключово тук. Човекът трябва да избира какво е всъщност той, тъй като носи и отговорност за своите дела. Тук може да се каже отново, че се намесва и свободната воля, етически морални въпроси за справедливостта и несправедливостта и най-общо за погледа. Тук ще се опитам да го анализирам сцената с Вяра, където предизвиква пожар и се наслаждава до някъде, под нейните думи, така разбирам аз, че до някъде се наслаждава на това, което вижда. Тук и от психопатологията може да се каже, че има някакви налудни настроения до някъде и възприятията и са размити от границата на нормалните такива. Погледът, който тя възприема обекта като горящата сграда, може да се каже, че е един обикновено насочване на нейните очи към този предмет или обект, но тук става едно размиване на виждането и самото гледане. Тоест самата тази осъзнатост, която тя вкарва, или по-скоро неосъзнатостта, която тя има и проблемите, които тя по-късно сама признава, е именно този проблем за виждането и гледането. Когато, например, очите ни гледат, те просто биват замаскирани от този поглед. Погледът е по-скоро фиксация върху обектите, които ние сами правим. Самия поглед е едно наличие, една дистанция, която застава между мен и другият, както тя разказва на другите за това, което тя е предизвикала, но и самата дистанция, която тя създава между самата нея и този горящ обект. Тоест, важно е онова, което виждаме пред нас. Също така, възприемането на света чрез този поглед. Тя в един конкретен момент възприема света като нещо извън времево. Сякаш до някъде се наслаждава на пламъците, от друга страна стои неподвижно, няма типични действия на човек, който вижда нещо негативно, че се случва, и т.е. може да направи нещо, да спре пожара, да извика пожар или нещо подобно, но тя все пак се дистанцира от това, което вижда. Възприемането означава не просто тя да гледа, а и да долавя онова, което вижда. Тоест да вижда изразът на онова, което е пред нея. И тук е тази същинска граница, която виждам. Не е просто едно обикновено гледане, а виждането, което тя прави към този обект. Да. Това мисля, че... Това е, да. Доколкото разбирам, Мария приключи. Някой друг дали иска да се участва?
много важна тема за обекта на говоренето. Ако искате около това да тръгнем, на кого говорят тези хора? Допускането е следното. Ние се засрещаме с един текст. Текста, предполагам, че забелязвате, е поредица от монолози. Има една сцена, в която има симулиран диалог. Казвам симулиран не е по причина на това, че там няма изреждане на действащи лица, които говорят един след друг, а няма чуваемост помежду им и това, което те изговарят една на друга, всъщност не предвижва действието нататък. Значи от една страна имаме едно постоянно монолитно говорене, което е монологично, и то като че ли не е предназначено за никой, защото в един от абзаците едната от жените казва: тук никой не ни слуша, никой не ни обръща внимание, т.е. съответно ние бихме могли да говорим каквото си щем, защото на практика от това последствие не проистичат. Което никак не е типичната ситуация за театър. Когато от сцената казва нещо се, то обикновено трябва да намери реципиента си. В класическия случай това е хоризонталата, зрителят, но адресатът на говоренето може да е променлив. Той би могъл да е някой отсъстващ друг, който е изключителен мегалитен, какъвто би бил Бог или Абсолюта. Би могло да е територия вътрешна ми, там където аз разположен съм и моето същинско аз там пребивава, с което аз кореспондирам през това говорене. Много рядко това, което казвам, е изцяло това, което имам предвид. То образува своята задача, това, което доцент Аспарухов през Хайдегер формулира като цел на пребиваването ни, на екзистирането ни, което означава и търсенето ни през говоренето по едно такова задължение да сублимираме на всяка цена от нас да произлизат смисли. Тоест това, което аз правя, никак не е само и не е самото то. То е нещото, което аз пред други в името на друго правя. Това как постигам реципиента си, как стигам до другия, как не го имам предвид, както Хайдегер би казал, екзистенциалната интонация на това изобщо да отворя уста и да кажа нещо, тогава другият имам предвид определя всъщност правилата на моето говорене и начинът, по който аз се произнасям. Не питаме въобще дали качествата, специфичните характеристики на автора в случая имат някакво значение за текста. Текста изглежда като че ли сам за себе си, но за мен отправна точка е и това, че авторът е и журналист и поет. Неговата нагласа да риторства през словото, да образува себе си, образувайки аудиторията, е изключителна специфика на текста, който по тази причина е и затворен. Той като че ли в своята монолитност не предполага разногласие и не ще да е разнопосочен. Той има да символизира себе си или да символизира субективността, която стои отзаде му. И тук догадките за абсурдността, за това в каква гранична полоса сме аз по отношение на другия, дошъл от екзистенциализма, всичко това е изключително вярно, но според мен много точно разположена от доцент Аспарухов в това, което Хайдегер твърди. Ние всъщност сме заварени в света и там присъстващи сме, и там сме като чили, но не изцяло, защото нашето присъствие се подменя и умомощва в другостта. Там, където сме заровени в човешкостта и там, където в общежитието с други сме, то придобива склонността да изроди самото себе си и в другото да се превърне, в другото си да се превърне, значи на себе си друго да бъде. Тогава това, което Хайдегер нарича време, всъщност е отръскването и раздобряването на загубилата си себичност със самата себе си. Това е този специфичен вакуум исторически, за който като че ли Хайдегер твърди. Това, което текста прави, всъщност е сам себе си да търси.
той не търси адресата си, защото адресата си конструира, но през това, което той прави, образува това, което бихме могли да наречем собствена си бичност, своя собствен историзъм. И аз предлагам да нямате никакво доверие на това, което персонажите в текста казват. Допускаме, че той е етично необременен. И то точно в кантиански смисъл. Значи там, където Кант казва, ние сме свободни и не сме детерминирани, и точно заради тая свобода сме в състояние да направим избор, който е етичен, който е правилен, и по този начин изобщо да попаднем в етичния контекст. Защото преди това изобщо етични не сме, защото заедно с свободата и с нейната предопределеност ние всъщност възможност за избор нямаме. Нали прав съм, до тук няма нещо, дето да изглежда грубо скълъпено. Тогава изглежда така, много ми хареса това на Атанас, постоянния оправдателен режим. Изглежда така, като че ли, и забележете, имаме едни маргинални същества, те са затворени, както Фуко казва, те са в изолация, те са от общежитието в властови режим на това общежитие принудени към изолация. И от тази си маргиналност, от тази схлупеност на човешкостта, те имат претенция друго да станат. Като тази претенция, много е хубаво, нетърпелива. Тя не ще да дочака времето си. Всички те имат лимит на пребиваване в този затвор, който не ще да издържат. И там има и от една страна някаква такава много подмолна нишка, в която това, което те претендират и това, което изговарят, само бомбандира себе си, защото ако те продължат да работят, печелят от своето време за времето навън. Когато започнат да стъчкуват или когато започнат да прекратяват дейността си около полагането на труд, на трудността на съществуването, те всъщност по този начин омаловажават и самата идея за това, че нещо им предстои в бъдеще. И се получава изместване. Онова, което в бъдеще чакаме като щастливо бъдене, в което в свобода сме, ще бъде подменено, за да купим настоящата си в кавички свободност, да сме в произвол и това, което прище ни се да свършим. Тоест да поискаме нещо си, което ни е недължимо. Допускането е, че това, което е наказанието ни, за което сме в затвореност, е максимума. Значи това е присъдено ни. Това повече не може общежитието да се сломи, да ни подаде по-малко. Повече да ни подаде по-малко. И там има някаква необоснованост на претенцията за такава другост. Много ми хареса това за времената, защото то е постоянно разточителствани с житейското време. Този текст не е друго прави, а времето брои. И по много специфичен начин с него заиграва за онова, което в бъдеще, онова, което е настоящето. И това отваря още една територия. Каквото и да се случи с този текст, пред свидетелството то е сега случващо се. Всеки разказ, който за време оно всъщност е аргумент за нещо, което сега между нас става. Предполагам, че доцент Аспарухов е обърнал внимание на интерактивността на съвременния театър. Той като че ли постепенно започва да се отказва от схлупеността на сценичното, където ние просто ще свидетелстваме някакви неща, които в своята затвореност ще трябва да се страдаваме или ще трябва да им бъде съпричасти в Аристотеловата хипотеза, а той просто прави между нас неща. Не ни оставя в помиреност, анонимни в салона да стоим, а той в принуда към нас настоява да съучастваме, и то живо да съучастваме на това, което случва се, оттам тая прословута перформативност. Той за това е перформативен на практика.
Много ми хареса позоваването на Сартр. То на практика е онова, през което бихме могли да направим разрез на чисто понятие на протеста, революционността и бунта, само че с неговия съдружник през Камю. Той има един прекрасен текст, Разбунтувания човек, в който, предполагам, някаква лойка сте се добирали до него. Той е свръхкултурен, не е някакъв маргинален текст. В този текст той казва, че всъщност абсурд е в това разкрачено положение, в което ако понечеш от живот да се лишиш, всъщност ти осмисляш съществуването си и затова като че ли единственият жест на крайната революционност, на крайния бунт е със себе си света да срутиш. Тоест, когато има такава нагласа, такава бунтовна, размирна природа, тя по същество е екстремна и поради това е ексцентрична, сложена отстрани на общото течение, което е ненаблюдаемо в този текст. В този смисъл, той е текст на протеста и вътрешно изконсумиран протест, като по-скоро маниерничене на протестиране, отколкото в действителност готовност до край да се отиде. Това от една страна. От друга страна, в предишния ми проект се занимавах с арестуван вече сериен убиец, който е американец, и негови разкази, които минават през интервюта. Безцеремонността, социалната апатия, липсата на състрадание към това, което се случва, бяха отличителни характеристики на това човешко същество и в този смисъл то беше особено. Само по себе си уникално. И през тази му уникалност, като че ли надзъртаха страшно много проблеми, които проблеми са включително и от това до каква степен анормалното, асоциалното поведение е и патологично такова. Такова се промъкна като част от едно от говоренията на студентите. Имаме ли предвид такава социална маргинализация, каквато е слагането в затвора, в подразбиране на и психически патологизъм? Това в конвенционалния смисъл болни хора ли са? В този смисъл освободени от отговорност да свършат каквото ще им се и така и ненаказуеми? Или обратно, това всъщност, както каза Атанас, са детерминирани от ситуационността си човешки същества, които настояват на оправданието си и на временното си пребиваване в азово състояние, в което те приплюли се тая обстоятелственост, че това ще им се случи и това е закономерно житейското. Те друг изход като че ли нямат. Много е хубаво през цялото време блуждаене около това изобщо каква е смислеността на пребиваването ни, животстоението ни. Много хубаво нещо. Аз също си мисля, че каквото и да е сложено на следната, то това търси. И това е някакси общо за всички на место. Ако има някаква универсалия, заради която тя трете, тя не е естетическа, не е етическа, тя е точно такъв феномен на екзистенцията, проблем на съществуването. И като тегли чертата, изглежда, че това е феномен не на персонажите, това е феномен на вербализатора на говоренето, на този, който произнася въпроса за смисъл. И в този смисъл текстът е винаги само материал, защото това, което се произнася от сцената, веднага се авторизира от преживяването на автора, което доцента Спарухов подсказва още в самото начало. Ние свидетелстваме това, не което текста е именно предвид, а това, което през преживяването на актьора нас заразява през някаква свръхемпатичност.
В противен случай има и такива примери. Имаме работа с драма за четене. Има и такъв тип неща, които не са предназначени за изговаряне от сцена. Човек би могъл заразен да ги зачита. Тъй като аз положих много говоренето си, но искам да обърна още на едно нещо внимание. Освен журналист, авторката е и поетеса. В желанието си тя да се освободи от поетичната си нагласа и да влезе в достоверността на ежедневния разказ, по този начин приближавайки го по-скоро до журналистическата си реалия, тя на две места допуска символизация. От една страна една мълчалива сцена, в която говорене няма, има само мизансцен, там са едни жени, които тракат, едни платна, които се развяват. И това всъщност, не знам дали си давате сметка, в чисто естетически смисъл гравитира около възвишеното. Тя не е просто символизация, а понеже става въпрос за сцена, която е мегалитна, тя е огромнейша, тя е с толкова много наситеност визуална и толкова хиперболизирано като визия, че би трябвало да предизвика по-скоро респект, отколкото усещане за дизайн и за красота. Отхвърля веднага, още от самият зачатък на текста, въпросът дали се няма предвид някаква съвременна трагедийност. Дали нямаме работа не с драма, а с опит за трагедийност в случая, което веднага би подредила и разточителността на говоренето през монолози и опита някакси, ако е възможно, да се абстрахираме от евентуален реципиент, от този по хоризонталата, към когото да адресираме. И ако допуснем, че има нещо, което е много важно за съществуването на трагедията и то е наличието на изключителен друг, на някаква божествена, на някаква идеална абсолютност. И ако допуснем, че тя в съвремието ни е отрязана, тук парадокса на това тежнение по трагедийност е апелацията към общежитейността. Като че ли тя е станала някаква хипербола на онова идеално и към нея всъщност има някаква претенция, така както старата трагедия към съдбовността. Аз прикрих. Отразявайте ме. Спирам за момент, докато това беше покана да репликирате и да влезем в диалог. Позволявам си да взема много за кратко думата, защото вероятно повече от вас не са видели чата. В чата Джени се извинява, че не може да остане и щрихира съвсем накратко онова, което пропуснахме като възможност да чуем от нейното включване, а именно тази история. Чета буквално историята на Ана за разказаната история от университета за Хитлер. Според нея това е събитието, което обединява всичко. Тя заявява, справедливостта няма точна формула за това и разминаването между етичните и правните норми е факт. Поднася извинения и пожелава на всички ни приятен разговор и хубава вечер. Сега, това разбира се от Джени. Какво да кажа аз? Тоест, доцент Пърликов толкова красиво, с толкова изящна словесност описа ситуацията, която повечето от нас, всички ние на практика, ситуацията, за която ние бяхме в неведение.
кой е автора, каква е неговата история, евентуално някакви дълбинни мотивации, които той открои в изказването си. Аз бих го попитал, Валери, дали се наемаш, дали си склонен да се наемаш с твоите ученици да направите опит този текст да оживее театрално? Когато замислихме, много ти благодаря за този въпрос, защото за мен той е смислообразуващ на цялата тая поредица. Събираме се двамата, обявяваме конкурс, говорим около текст. В крайна сметка, за мен съществува някаква на нашето поколение обремененост, която ние все още не осъзнаваме в дълбочина. Ако съвременната ни философия все още преживява Втората световна война и както в поезията си казва, че някак си е невъзможно да се пише поезия след Холокоста, то изглежда и като че ли за съвременната философия е невъзможно ние в свобода да философстваме, след като имаме маркера на това, което се е случило във Втората световна. Включително и в биографията на Хайдегер. Значи, идва един момент, в който като че ли сме по цивилизационно задължение, по необходимост на това, което живеем в принуда, да попаднем в територия на мълчаливост. И аз си мисля, че след COVID театърът преживява една такава мълчаливост. Всички материали и всички теоретизирания за това какво той прави би трябвало да започнат да се преформулират и да се преразглеждат вече през тази опитност на загубена човешкост, в резултат на това, че ние на практика разбрахме, че един без друг можем. Нашето съжителство е в някаква степен избрано, не толкова заварено състояние. И след като такова е, тогава ние бихме могли да избираме и да не сме в общежитие, така да пребиваваме в живот, което води до безкрайна разточителност на изобщо необходимостта да назоваваме неща и да ги кореспондираме помежду си. Тоест, вторичността на езика започва да става много видимо. Езика е необходим за комуникацията ни и за свързването ни в някаква цялост, но той става безпредметен и става безличен на всеки език, на всеки говорене, в момента, в който не може да образува през себе си такава целева програма, за която доцентът Спиров говори в началото, че изобщо по подразбиране нашата екзистенция е. Оказва се, че ние не само не можем да формулираме смисленост на съществуване, но вече нямаме и прагматична цел за такова нещо. И в този смисъл всяко нещо, което казвам през сцената и всяко нещо, което казвам през патриотите, за мен става проблемна зона. От една страна няма непозволеност, всичко би могло да бъде казвано, но от друга страна то е и фалшиво казано, защото е неусвоимо казване, няма индивидуалност, няма субективност, през която то да бъде произнасяно. Говоренето на всеки е. Просто си отворете телевизорите и ще видите. Значи, става въпрос за следното. Ако аз понече да правя какъвто и да било материал и искам да се абстрахирам от станалата вече традиционно за постмодерното мислене, възприемането на текста като на някаква сурогатна материалност, защото моят опит показва, че текста не просто е материал, не просто дава смисленост на това, което се случва на сцената, но той, пак заради това, което казва Хайдегер, има някаква присъственост вътре в себе си, която се съпротивлява на безразборността на говорене. Значи идва един момент, през който не всичко, което би могло да бъде произнесено, може да бъде произнесено в произвол и в стихията на говоренето. То в някаква степен започва да търси кореспонденцията си с някаква универсална територия, в която ние все пак във вечност ще попадаме, връщайки се на
аноса на доцента Аспарухов. За съжаление, този текст такова нещо ми не предлага. Прощавай, тук прекъснате за секунда. Да се върна и да върна и колегите към една вероятно позната опозиция. Тя е отново хайдегерианска. Това е Реде опозицията, тази между братвежа, това празно, безсмислено, невнятно говорене и истинското дълбинното говорене, което оказва се обаче, от това, което и ти споделяш, оказва се трудно постижимо. Хайдегер, може би, го е разбрал малко по-късно. Дори, да, по-късно, разбира се, по-късно по време, имам предвид, той не се е отказал от своите национал-социалистически пристрастия, но се е отказал от опита с езика, през езика, да прави метафизика, разбирайки, че това е невъзможно, че структурите на езика имат памет. И в тази памет стои непоклатимо, неунищожима стои гранитната скала на традиционната метафизика. Единственото, което ни остава в опит да преодолеем това паметуване, е да говорим поетически. Нека да предложим на Оля Стоянова да разкаже своите пукнатини през поезис. Тогава, вероятно, шанса за това театърът отново някакси да влезе във владението, пълното владение на текстовия материал, може би е възможно. Предполагам, че аз съм изкушен и за Оля знам, тя е носител на награди за драматургия, награди за поезия. По никакъв начин не бих могъл да менторствам процеса и написане. Гледам на този текст като на някаква завършеност и като на нейно предложение за нашата работа, което предложение аз изключително много уважавам. Не знам дали си давате сметка колко малко от авторите биха си подложили на подобно упражнение, каквото ние правим, а ние в обявата изрично посочихме, че със самото кандидатстване авторът се съгласява текста му да бъде реализиран в лабораторен режим, което означава на практика той да няма тази специфична законова дума, която в крайна сметка има възпроизводителят на литературния материал в нашето разбиране за правене на театър. То обикновено следва драматургията и тя определя всяка ниша, в която той ще попада, и смислова, и ситуационна, и тип театър, абсолютно всичко. В този смисъл, и не само в този смисъл, и в чисто като естетическа находка, аз гледам на материала, че той вече е до такава степен завършен, че извън себе си друго не ще и да казва. Казал е изцяло себе си, произнесъл си е по начинът, по който му е било възможно в неговата присъщност, там където би могъл такъв да бъде, и по този начин не подлежи на никаква редукция. Материалите, с които аз обикновено работя, съдържат в себе си безцеремонна честност. За разлика от поетичното, което има склонността да абстрахира и да извежда онова, което имаме като насъщно битие, като онова, което в неговата неуловимост през нас тече, и там, където е емпирията на съществуването, има някакво вглеждане, някакво внимателно изследване на това какво се случва. В този текст, специално по начинът, по който е конструиран, аз по-скоро съзирам някаква налична буферна зона между това, което е авторката, и това, което кореспондира с мен. Тя като че ли зад думите скрила се е. Но в един културен смисъл. Текстът е изключително прецизно списан. Не знам дали обръщате внимание, той чисто формално удържа на всички правила на драматургично писане.
И от друга страна той така се разполага със себе си, че знае литературния си контекст. Той знае как се пише драма, какво е онова, което в момента би могло да бъде достъпно за репертуарен театър. Защо това ателие, аз го наричам спонтанна креативност? Допускането е, че ние сме в такава преживелищна зона, в която всяка устойчивост е измамна. И имаме да се справяме с жизнената ни актуалност и за това е спонтанност, защото е не от друго принудено, а от в момент избликналата през ситуационността идентичност ни. И ние това правим, защото това можем да правим и друго и не можем да сторим, но го правим до край, отивайки до предела си. Типичен пример беше работата ни по Чехов, която предполагам, че вече няма да може да видите, но на практика доцент Аспарухов би могъл да свидетелства откровеността на актьорите. Те са все още студенти в началото на обучението си, но поне безпределната честност на пребиваването им в това пространство на споделяне на важности страшно личеше. Това е и специфичната магичност на театъра, според мен. Другото е, да кажем така, социална натруфеност. Без този елемент на отиване до край, до жестокост в това, което аз извършвам със словото, това, което аз правя със словото върху себе си, е много трудно да се прави нещо, което аз наричам креация. Т.е. да създаваш в момент, да създаваш не от готови формули, а да създаваш, разполагайки се в актуалността на ситуацията. Това е изобщо смисълът да потърсим текст, който е като че ли благоразположен към такъв тип работа. Да ни позволи, връщам се пак към изказването на доцента Аспарухов, да го деконструираме. Да опитаме на базата на това, което актуалността подава, да засилим, да интензифицираме смисълът изобщо да стоим в общежитие и така да споделяме важности. Това беше обекта на търсенето. Аз за това и не казах пиеса, за това и не казах жанрово определение, аз казах текст за театър. Като че ли, отваряйки валенциите на това какво ли би могло да ни свърши работа, и не напразно казват практиците, че актьорът трябва да се свърже с текста, да намери връзка с него. То е симптоматично на всяка интерпретация, на всяка форма на разбиране на текст. Но умението да приспособиш себе си към тази даденост на текста ви се струва все пак някак предразположено от характеристики на материалния носител. Тук има огромен спор до каква степен ние сме в състояние сами да произведем прочита си за текст. До каква степен той е някак толкова възможно да бъде витализиран, че чак да бъде до безкрайност субективен в прочита и до каква степен всяко наше прочитане от една страна има първооснованията си, от друга страна има краят си в нещо, което все пак текста подава. Аз така съм свикнал да работя. Идва един момент, в който каквото и да правиш с актьора, това, което започва през него да се случва, намира пълноценността си в срещата с смислеността на това, което се изговаря, макар и тя току-що образувана, освободена от препинателни знаци и от значенията, които са сложени авторски, са сложени в текста. Но все пак текстът е културен приносител. И ми хрумна, докато доцент Аспарухов говореше за езика и за Хайдегер, как той пише на Ясперс, че
всъщност вече се е отказал да чете неща, които не са на неговия език и той в оригинал не може да ги постигне по повод на някаква работа, дисертация на китайски. Значи, идва един момент, в който всеки език има не просто културния си топос, но и пределът на възможността да бъде разбиран, някаква самоограниченост. И в този смисъл на мен ми трябваше и български текст. На всяка цена съвременен, на всяка цена български текст, на всяка цена нещо, което да е в кореспонденция с моментното ни светоусещане, то е катастрофично. Добре, позволявам си, Валери Пощави, да иззема ролята на водещ на тази прекрасна сесия и да, може би за последен път да приканя младите ни колеги, ако искат да споделят нещо, т.е. в опит, разбира се, да дадем някаква окръгленост, завършеност на разговора. Имате думата за мнения, въпроси, коментари. Добре, като гледам... Ако нямате коментари около това, което сме говорили, много бих искал около съдържанието му да споделите отношението си изобщо към пребиваването в този разговор. Аз по принцип питах така да конструирам общуването ни, че да се чувствате достатъчно свободни, за да сте пълноценни в него. Върнете ни обратна връзка, получило ли се. Постигнахме мълчание в колегите. Добре, в такъв случай просто, ако доцент Аспарухов няма нещо, което като заключение, защото бих искал да имаш възможност да споделиш това, което ти се е натрупало в хода на говоренето. И ще приключим. Да. Нищо съдържателно не бих могъл да добавя. Аз бих се радвал да изслушам записа, който ти ще направиш още веднъж, и бих го направил някакси активно, с лист и химикал. Тук е мястото да изразя благодарността към нашите млади колеги и студенти, за това, че се заложиха. Те не знаеха т.е. в последния момент разбраха пред сесии, но може би малко ги пообърках и пренатоварих, но се надявам, че това е само първата крачка, която заедно правим в това да вървим неясно на къде, но със сигурност заедно в опита да преоткриваме, преочертаваме онези граници, които бяха заличени, а именно заличени от събитията от последното десетилетие, столетие, да преоткриваме човешкото. През театъра, през философията, през литературата. Мисля си, че това е важното и то има смисъл. Така че от мен огромни благодарности за съучастието днес. С удоволствие се присъединявам, като не само на
младите колеги, но и на тебе изказвам искрената си благодарност за съпричастието и за готовността, с която откликна. За мен този разговор беше изключително полезен. Искрено се надявам да го продължим. Благодаря ви, колеги. Желая спокойна вечер и успех в сесията. Спокойна вечер и от мен. До скоро. Спокойна вечер. Благодаря за възможността. Довиждане.